Здраве, звяр! Ай, честито! Животно си! Снимай фондата! Дето снимаме двама, за клипа да го има! Ай, фондата снимай! Живко, ако кажеш да докараме и още един. Да докараме още един. Бак ще отиде там, как ще начака там. Ти знаеш, че ме научи. А? Снимай се ли си? Запълна звяра. Как се паля? А? Много запазвай местенца. Дихме медал. Дихме медал на старта. Запазвай местенца.